На здраве! По-добре здрав! Скъпи приятели, добре дошли в Зона здраве. Аз съм Рати. Започва здравното предаване на радио Гласът на надеждата. Аз съм Божидар. В По-добре здрав днес ще говорим за редките заболявания. Шварценегер за 5 дни. Възможно ли е това? Невидимата кухня на човешки организъм. И поредицата изпълнени с енергия. Проверени факти и медицински изследвания. Изпитани рецепти и лекарски съвети. С грижа за вас. Защото това е по-добре здрав. Вие слушате радио Гласът на надеждата. Обадете ми се на телефон 633 533 с код за Пловдив 032. Скъпи приятели, редките болести в България не са повече от стотина, но половината от тях се срещат по-често и създават сериозни проблеми. За рядка болест се смята тази, която засяга по-малко от петима на 10 000 души. В света обаче са известни повече от 7 000 редки болести и повечето от тях се дължат на генетични дефекти. Не може да се отрече и въздействието на определени вещества в околната среда по време на бременност, често съчетани с генетична предразположеност при определени хора. Страдащите от редки болести в България са близо 400 000 души. При 80 на 100 от тях причините за едно или друго заболяване са генетични, а останалите 20% са заболели след заразяването им с вирусни инфекции. В Европейския съюз заболелите са общо около 30 милиона. Въпреки че редките болести засягат по-малко от 1 на 2000 души, в по-голямата част от случаите се стигат до инвалидизация и значително влошаване на качеството на живот. 75 на 100 от заболяванията се проявяват в детска възраст, като 30 на 100 от заболелите пациенти умират до края на петата година от живота си. Едно от заболяванията, за което почти не се говори, е прогерията. За сега в България са регистрирани най-повече от 3 пациенти, които са обект на научни изследвания. Прогерията е патологично състояние, което се характеризира с комплексни изменения на кожата и вътрешните органи, обусловени от преждевременно стареене на организма. Заболяването започва да се развива в ранна детска възраст. Растежът на детето рязко се забавя, по кожата се появяват атрофични изменения, в процеса се въвлича и хиподермата, особено на лицето и на крайниците. Кожата изтънява, става суха и набръчкана, по тялото могат да се появят образуващи мрежичка, склеротични кръвоносни съдове или силно пигментирани участъци. Външният вид на болния е много характерен и се отличава с голяма глава. Челните издатини са надвесени над малко лице с клюновиден нос, долната челюст е недоразвита. Наблюдава се също атрофия на мускулите, дистрофични процеси в зъбите, косите и ноктите. Забелязват се още изменения в костния апарат, в миокарда, хипоплазия на половите органи, помътняване на очната леща и атеросклероза. Другата рядко срещана болест е елефантиазата, по-известна като слонска болест. Предизвиква се от паразитни черви, чието личинки се предават на човека при ухапването от комар. След попадането му в човешки организъм, причинителят на заболяването се заселва в областта на ингвиналните лимфни възли или в подмишничните ямки, като създава затруднения за лимфния ток. В резултат на тази блокада, увредените органи, обикновено крайниците, скротумът или млечните жлези, могат да се увеличат до огромни размери. Добрата новина е, че заболелите в България от тази болест се борят на пръстите на едната ръка. Болестта не представлява опасност за живота, но нанася съществена вреда на неговото качество. На болния от слонска болест му е трудно да се адаптира социално и дори да се придвижва. Премахването на новообразуваната тъкан е изключително трудно, а операцията е съпроводена с риск за живота на пациента. Много е трудно да се диагностицират повечето болести, тъй като голяма част от пациентите нямат характерните белези на заболяването, а и за много от тях нямаме добре подготвени специалисти. Но експертите смятат, че 50% от редките форми са животозастрашаващи.
Един лекар може никога да не открие на свой пациент през цялата си практика някаква малко известна болест. Когато му кажат, че неговото заболяване е без диагноза, пациентът не знае къде да отиде, а това е задължение на лекарите. От друга страна, когато пациентът вече е диагностициран с рядка болест, трябва да има откъде да се получи информация за нея. Някои от тези болести са редки форми или редки осложнения на често срещани заболявания. Въпреки че при раждането или през детството могат да се появят признаци, повече от 50% от редките болести се проявяват в зряла възраст и често са животозастрашаващи или хронично инвалидизиращи. Обикновено не съществува ефикасно лечение, но ранната диагноза може да подобри качествата и продължителността на живота. Скъпи приятели, не сменяйте честотата, защото след малко ще се фокусираме върху един голям проблем – фитнес-манията. Може ли някой да стане Шварценегер за 5 дни? Уважаеми слушатели, вашите въпроси са важни за нас. Пишете ни на адрес Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Скъпи приятели, вие сте с по-добре здрав. Здравното предаване на радио Гласът на надеждата. Днес сте в компанията на Божо и Ради, а сега ще зачекнем темата за фитнес маниаците. Фитнес залите бълват усъкътени млади хора, решили да станат като Арнолд Шварценегер за 5 дни, твърди доктор Емил Милушев, началникът на отделението за невроехабилитация в болница Свети Наум. Все по-често при него идвали младежи с поразени кръстове с дискови хернии. Особено фатално се оказва упражнението мъртва тяга, което натоварвало гръбнака, предизвикало често инсертионити, т.е. възпаление на залавящото място на мускулите към коста, причинено от пренапрягане. Това обикновено е голям проблем при спортисти, които за 2-3 месеца излизат от строя при рязко дърпане, но все по-често се получават и при аматьори отишли да демонстрират мощ и супер форма на фитнес тренировки. Ако човек, който страда от някаква деформация на гръбначния стълб, сколиоза, гръбначно изкривяване или възпаление на гръбначните прешлени, спондилит, се пренатовари във фитнес залата неадекватно, има опасност от задълбочаване на деформацията, предупреждават специалистите. По техните думи, непремереното вдигане на тежести е рисково за гръбнака. 5 кг тежест в ръката натоварва прешлените ниско долу в областта на кръста около 300 кг. Това е биомеханика и се компенсира от тази паравертебрална мускултура отзад на принципа на въжетата на крановете. Прешленът е около 4,5 квадратни сантиметра, а поема цялата тежест. Затова всяко неадекватно натоварване води до дискови пролапси и може да създаде много сериозни проблеми, обяснява доктор Милушев и съветва с натоварването на фитнеса да се внимава. Да опитаме да спрем модата на бицепсите, все едно да откажем заклет пушач от цигарите, но все пак хората трябва да са наясно с рисковете, казва специалистът. Дори каланетиката, която изглежда най-безобидна и спокойна, трябва да бъде консултирана, защото ротационните движения също не са подходящи за всички. Болките в гръба може да се дължат на 60-70 заболявания и точно прецизиране на диагнозата е условие за ефективна профилактика и терапия, категоричен е специалистът. За овладяването им все по-често в последните години се използва неврална терапия. Това са инфилтративни техники, с които в тригерните зони, т.е. точките с максимална болезнена чувствителност, се инжектират медикаменти, обяснява доктор Милушев. У нас има около 14 дипломирани специалисти, обучени специално по австрийска програма. Наскоро създаденото дружество по неврална терапия, ръководено от доктор Милушев, започвало подготовка и на други лекари. Мануалната терапия също продължава да бъде основен метод за възстановяване при болки в гърба след инсулт, периферни парези на крайници. Неврорехабилитацията е спасителен вариант и за хора с ортопедични проблеми, най-често след травми, фрактури, операции на крайници, проблеми с кръстните връзки, глезените, рамената става, периартрити.
СПА за мен е чалга, отсича специалистът по неврорехабилитация. Много често хората го търсили след поредица процедури, тъй като се чувствали по-зле или в най-добрия случай нямало ефект. У нас има не повече от 300 подготвени специалисти, а хотелите са повече от 3000. В тях, в най-добрия случай, наемат кинезитерапевти, завършили Националната спортна академия, но те са с педагогическо, а не с медицинско образование. Някои си позволяват да правят мануална терапия, например, при дискови херни или други подобни неща, глупост, която е много опасна. А в Германия се смята дори за криминално престъпление, каза доктор Милушев. От прехвалените масажи с шоколад, мед и дори с черен хайвер, всъщност няма никакъв ефект. Те са по-скоро снобско удоволствие и бизнес. Най-добрият масаж е на сухо, дори с талк, тъй като така се получава най-добре обхващане на тъканта. Тъй, приятели, сигурно разбихме някои ваши представи. Може би тези неща са митове, които са модерни в голяма степен, така че нека запазим здравия си разум, когато имаме такъв проблем или желаем да се насладим на СПА процедури, нека знаем все пак фактологията каква е. Вие не сменяйте честотата, защото след малко ще говорим за специалните процеси в човешкия организъм и нещата свързани с всички нас. Бъдете крачка напред, споделете темите, които желаете да чуете в По-добре здрав на телефон 032 633 533 или ни пишете на адрес awr.bg@abv.bg. Аз съм Божидар. Аз съм Ради, очакваме ви и с удоволствие ще включим ваши материали в предаването. Скъпи приятели, По-добре здрав продължава с Божо и Ради. Тревожното нарастване на броя на хората с наднормено тегло и затлъстяване в света 5-7 пъти през последните 30 години, както и убедителните данни относно пагубните последствия от така наречения метаболитен синдром, заставиха мнозина сериозно да се замислят върху качеството и количеството на приеманите продукти, както и върху своя хранителен режим. А картината определено не е оптимистична. По данни на Световната здравна организация, всеки четвърти жител на планетата е с наднормено тегло или затлъстяване. Пак според Световната здравна организация, българите са нацията, която страда най-много от заболявания, свързани с нездравословно и неправилно хранение. В резултат през последните години в тази сфера се заформи истинска истерия. За диети и полезни продукти с ентусиазъм заговориха както кьощави и полупрозрачни дами, така и хора, стоящи безнадежно далеч от критериите за стройна и хармонична фигура. В тази зейнала хранителна ниша място намериха както знахари, откровени шарлатани, така и мастити и титулувани специалисти в бранша, които не безкорисно, разбира се, се втурнаха да решават един от най-сериозните здравни проблеми на 21 век. В битката се включиха и последните достижения на техническата революция. При желание на компютърния екран може да получите информация, че за ваш организъм е полезна, например, пастървата, но не е сьомгата, или пък че вашите клетки просто жадуват за козя ласка под формата на мляко или сирене, но определено ще се мръщат на кравешките продукти. Добре е да се знае обаче, че всеки, който има намерение да се намеси в изключително сложната и балансирана храносмилателна система на човешкия организъм, трябва да е наясно, че това крие потенциални рискове, които в определени случаи могат да доведат до сериозни проблеми. Защото, де-факто, храносмилателната система осигурява на човешкия организъм както необходимите енергийни вещества, така и огромен брой нутриенти, нужни за протичането на невъобразимото количество биохимични процеси, свързани с неговото съществуване. Разбира се, познаването в необходимата ширина и дълбочина на тези процеси е задача на съответните специалисти, но принципни познания следва да има всеки, който планира някакво по-сериозно вмешателство в своя хранителен режим. Това определено ще го предпази от неправилни стъпки и фатални грешки, защото не са малко хората, които без да имат елементарни познания върху сложността на обекта, върху който се опитва да въздействат, се втурва да изпълняват всяка от стотиците изпитани в кавички диети, циркулиращи в публичното пространство. Маниакалността в тази област доби патологични измерения и учените вече говорят за една нова болест – орторексия.
Независимо от ограничения обем на настоящия материал, ще се опитаме, макар и с крайчица на окото, да надникнем в тайните на невидимата кухня на човешкия организъм. За своето съществуване и развитие човешкият организъм се нуждае от редица вещества. Нутриенти, това са въглехидратите, наречени захари и протеини, белтъчини и липидите, известни като мазнини. Те служат като енергиен източник и строителен материал за синтезата на неизброимо количество продукти, както и широк кръг спомагателни, но жизнено необходими субстанции, витамини, незаменими мастни и аминокиселини, минерали и така нататък. По промисъл, известна единствено на Твореца, въглехидратите са поставени в основата на енергийната система на човешки организъм. И по-точно глюкозата, в която на практика могат да се превърнат всички усвояеми захари. Захароза, лактоза, фруктоза, скорбяла, но и не само те. Тя е главен енергиен ресурс за протичането на сложните биохимични процеси в човешки организъм и единственото гориво за клетките на неговия главен компютър – мозъка, който дори в състояние на покой консумира около 2/3 от циркулиращата в кръвта глюкоза. Понятно е каква беда може да се навлече всеки дръзнал да елиминира изцяло въглехидратите от хранителния си режим. Да, това е много важно за тези, които се втурват към белтъчните диети и изцяло елиминират въглехидратите от своето меню. А е доказано, че недостигът на въглехидрати води до нарушения в обмяната на белтъците и мазнините, което принуждава организма да покрива енергийните си разходи за сметка на разпадането на тъканните белтъци. В резултат на това в организма се натрупват вредни продукти, а киселин на основното равновесие се измества по посока към по-киселите стойности. Пектинът и целулозата, отнасяни към така наречените растителни фибри, не се усвояват от храносмилателната система, но спомагат за добрата перисталтика и са незаменим субстрат за милиардите полезни бактерии, населяващи дебелото черво, чието количество съставлява цели 2 кг. Под форма на благодарност последните осигуряват на организма богат букет от безценни витамини B1, B2, B3, B5, B6, B9, B12, също витамин К, които вземат дейно участие в огромен брой жизненно важни метаболитни процеси. Тоест, ролята на тези баластни въглехидрати е не по-малко важна от тази на същинските такива. Нещо, което е основополагащо в съвременната диетология. Трансформацията на белтъците, представляващи полимери на така наречените аминокиселини, е изключително важен етап на храносмилателните процеси, протичащи в човешки организъм. Тя започва в стомаха под действието на силно киселия стомашен сок, продължава от 12-пръстника и трябва да завърши възможно най-пълно в тънките черва. Попаднали в дебелото черво, продуктите на непълното разграждане на протеините осигуряват питателна среда за гнилостните бактерии, които са в постоянна борба с полезните бактерии. Подобно стимулиране на гнилостните бактерии често води до нарушение на бактериалното равновесие в дебелото черво, свързано с отделяне на множество токсини, продукти на жизнената дейност на последните и чувствително намаление на продуцираните от полезните бактерии витамини. Явлението е известно като дисбактериоза с твърде неблагоприятни последствия за организма. Един от най-ефективните начини то да се избегне е да се оставят гнилостните бактерии на строга гладна диета, което се постига чрез осигуряване на необходимите предпоставки за възможно най-пълно разграждане на белтъчните вещества още преди дебелото черво. Понятно е, че решаваща роля за това играе количеството на отделения стомашен сок. А как се дозира то? Отделянето на стомашния сок преминава през няколко етапа. То започва още при вида и аромата на храната и продължава при нейното дъвчене и поглъщане. Количеството сок, секретирано на този етап, определено е недостатъчно за пълното разграждане на погълнатите белтъци, но стига за да бъде стартиран процеса и протичането му в продължение на около час. Следващият етап е свързан с отделянето на основното количество стомашен сок, което, забележете, е пропорционално на разтягането на стомаха, чието обем може да достигне внушителните 3,5 литра. Предвид на това не са малко диетолозите, които вече смятат за несъстоятелно внушението, че човек трябва да става от масата леко гладен. Според тях правилно е да се става с чувство на приятна тежест в стомаха. Една от ролите на фибрите и така наречените гарнитури към ястията е именно тази
да осигурят необходимото разтягане на стомаха, което ще гарантира отделянето на достатъчно количество стомашен сок. Основната част от мазнините, присъстващи в храните, представляват така наречените триглицериди – съединение на глицерина с три висши мастни киселини. Тяхното разграждане започва в стомаха, където на съставните части се разпадат само около 10% от тях, продължава в 12-пръстника и завършва в тънките черва. Съществена роля в този процес играе лецитинът, важен фосфолипид, който в значителни количества се съдържа в яйцата, рибата, птичето месо, соята, слънчогледа. Освен с другите функции в процесите на усвояването на липидите, лецитинът е пряко ангажиран и с извеждането на холестерола от организма, извличайки го дори от вече образуваните атеросклеротични плаки. В заключение е уместно да се подчертая, че за осигуряване на здрав организъм и красива и привлекателна фигура не са нужни никакви специални диети и мъчителни лишения, а единствено воля за спазване на няколко прости правила. Ограничаване на така наречените бързи захари, т.е. глюкоза, фруктоза, захароза, намаление на възможния минимум на наситените мазнини, както и на транскиселинните, т.е. хидрогенерираните мазнини, маргарина, увеличаване на ненаситените мазнини, като растителни масла, ядки, риби, както и на растителните фибри, пълнозърнест, ръжени типов хляб, овесени ядки, ежедневна консумация на плодове и зеленчуци. Скъпи приятели, важно условие за пълното усвояване на хранителните вещества е благоприятната обстановка по време на храненето и храносмилането, доброто настроение, положителните емоции, приятното обкръжение, както и интензивният двигателен режим и честите контакти с природата. Мъдрите хора казват, че храненето и сексът са две от най-важните удоволствия на живота, които взаимно се обуславят, просто в зависимост от възрастта едното става по-важно от другото. За нас вашето мнение има значение. Пишете ни на адрес Пловдив 4000, Антим 1, 22, звукозаписно студио. Скъпи приятели, вече сме в края на нашата среща в По-добре здрав. Завършваме обичайно с нещо, което ни насочва на по-духовна вълна. Това е поредицата Изпълнени с енергия, а днес ще говорим за лекуването на рани. Раната е нарушение целостта на кожата, обикновено поради разкъсването или поради хирургическа процедура, и ако се лекуват правилно, ние очакваме раните ни да зараснат. Понякога обаче нещо блокира естествения изцелителен процес. Може би в кожата ви се е забила треска или парче стъкло. Отначало не се чувства никакво неудобство, но вместо да се излекува за ден или два, вашата рана забира, зачервява се и се подува. Проблемът е инфекцията, причинена от чуждото тяло, вмъкнало се във вашата кожа. Рак, диабет, унищожаване на автоимунната система чрез пин или лошото снабдяване с кръв може също да предотврати излекуването. Понякога се изискват радикални мерки, за да се справим с тези бариери, стоящи пред изцелителния процес. Ако не ги отстраним, кожата никога няма да започне да функционира така, както трябва, за да може да настъпи изцелението. Тя никога не ще бъде в състояние да действа като първа защитна линия срещу инфекцията. Точно както кожата ни има нужда да не бъде увредена, за да функционира, така и ние имаме нужда от целия си християнски потенциал. За нещастие, някакво скрито дълбоко, а често пъти и незабележимо загнояване засяга духовния ни живот. Биваме инфектирани от деструктивни навици или някакви нови идоли, които ценим повече от всичко друго, или пък се изпълваме с зловредни, нараняващи чувства, или пък имаме високо самомнение. Всичко това ни пречи да бъдем здравословни християни. Само под духовното ръководство на Светия Дух можем да идентифицираме и да излекуваме тези проблемни области. Даже когато настъпи излекуването, то може да остави след себе си белези за напомняне. Самите белези могат да станат символи, било на благодарност или пък на вина. Тъй като ние ще носим тези белези, докато Исус дойде и ни направи нови, то се нуждаем от помощта на Светия Дух за нас да ги държи в правилната перспектива. Трябва да позволим на Великия лекар да направлява нашия изцелителен процес. Факт е, че на небето само Исус ще има белези. Това са нашите белези, моите и твоите,
които той получи за нас на Голгота. Скъпи приятели, мислили ли сте си какво ще си спомняте през цялата вечност, когато гледате белезите на Исус? Можем да му благодарим още сега за това, което той направи за нас. Това беше всичко за днес. В По-добре здрав слушайте ни отново в понеделник по това време на тази честота, но ако искате да си припомните нещо, да чуете тази програма или нещо друго в друга насока и тематика, може да го направите в нашия сайт awr.org. До чуване и останете със здраве!